Приятели, здравейте от днешния епизод. Лига Европа, Порто срещу Милан. Нямаме фейскам, тъй като нещо ми се бъгна системата и матчът го коментирам отделно. Три матча ще видите в този епизод. Ето, първи сме в Лига Европа. Ето съставът на Порто за срещата. Сериозен състав. Абубакар, Касиас, Суарес правят впечатление, тези имена на тези футболисти. Корона, Перейра също. Не беше лош този мач за нас. Сега ще видите какво се случи. Ето го и нашия състав за срещата. Играхме с Карлос Бака и Андре Силва. Андре Силва игра по крилото в тази нетипична позиция за него. Карлос Бака игра на върха на атаката и се представи отлично във всеки един мач, в който му давахме доверие. Сега ще видите какво се случи. Ето тук как изиграхме тази ситуация още в самото начало, 19-та минута на срещата. Франки Си. Подаване. Бака. Двойно подаване. И Бака отбеляза гол в 20-та минута на срещата. Рано-рано поведохме в първата си възможност. Бе малко затворен матча в самото начало. Сега обаче тук Порто имат шанс да ни върнат едно попадение в края на срещата. И го правят. Виждате сега по какъв начин. Просто не можахме да ви противодействаме. И Абубакар изравнява резултата. От сега трябваше да променим нещо, да променим тактическата постройка. Направихме го и виждате, виждате колко бързо даде резултат това. Карлос Бака тук с страхотен финт. 2 на 1 за нашите. Касиас бе безпомощен. Карлос Бака отново на върха. На върха на щастието. Невероятен е този футболист. Ето по какъв начин премина през своя опонент. И как намери ъгълът на вратата на Икер Касиас. Поведохме с 2 на 1. Минутата вече е 76-та. Тук трябва да решим матча. Лукас Биля излиза сам срещу вратаря и 3 на 1 за нашите. 3 на 1. Икер Касиас се нервира. Бе оставен сам. И браво на Лукас Биля. Тук най-вероятно ще решим матча. Виждате, всички го гонеха, но не можеха да достигнат тази скорост на Лукас Биля. Бе набрал той скорост. Следващия матч от епизода. Милан срещу Торино. Посрещнахме ги на Сан Сиро. Матчът започна добре за нас. Ето ги съставите на двата отбора. Сега ще ги видите. Сан Сиро бе препълнен до крайен предел. Както винаги, очакваш битката на своите любимци, росонерите срещу Торино. Не видяхте съставите. Сега атака за нашите. Още в 6-та минута. Да видим дали ще можем да вкараме гол. Правим го. Браво. Франки Си е там. Невероятен е Франки Си. Ще видите в този епизод за какво говоря. Спечели той титулярно място на мястото на Хакан Чалханоглу и по безапелационен начин оправдава очакванията във всяка една среща. Матчът започна добре за нас. Вече е 14-та минута. Отново атакуваме. Андре Силва. Андре Силва с топката. Дали сега ще намери свой съотборник? По някакъв начин го направи. Там беше Сусо. И 2 на 0 за нашите. Тук може би нашия отбор реши, че това ще бъде един лек матч. Матч, който ще спечелим без никакви усилия. Но не беше точно така. Ще видите в епизода за какво говоря. Иначе ето още веднъж този гол. Ето вече сме през втората част. 63-та минута. Тук Торино връща един гол. През втората част имаше само един отбор на терена и трябва да признаем това, че беше отбора на гостите. Торино ни надигра по всички показатели през втората част. Въобще не бяхме на себе си през абсолютно цялото второ полувреме и Белоти тук върна едно попадение. Сега
Сега е време за това второ попадение, което по невероятен начин намери опразнената врата. Тоест, съжалявам, не бе опразнена вратата, но нямаше как Джанович Донарума да спаси. 74-та минута, виждате какво се случи. Торино се върна в матча, а като игра се върна още от 46-та минута до 90-та минута. И резултатът бе 2-2. Трябваше да вземем инициативата, да опитаме нещо, но не успяхме. Виждате, отново грешка. Поредна грешка в нашия състав. Избързване за пореден път. Тук увиснахме и сега резултата стана 3-2 за Торино. Нямаше как да противодействаме. Пълен обрат за Торино. Непретенциозният отбор на Торино ни обърна от 2-0, 3-2 за Торино. Няма какво да кажем, няма с какво да се оправдаваме, освен че играхме много лошо. Ето статистиката. 16 удара, надиграха ни тотално, вече сме трети в класирането и трябваше срещу Наполи да гоним пълния успех. Трите точки, дали ще го направим сега, ще видите. Интер е първи. Битката е между Интер, Ювентус, Наполи и Милан. Четирите отбора. Наполи ни посреща на стадион Олимпик. Този мач не трябваше да започва като миналия. Виждате състава на домакините. Там личат ясно имената на Инсиния, Милика, Ехон, Хамшик, Пепе Рейна. Много сериозни футболисти. Много сериозни футболисти. Трябваше да играем на максимум. Ето го състава на нашите за срещата. На вратата Джанлуиджи Донарума. Пред тях Игнасио Абате, Матео Мосачио, Леонардо Бонуччи, Родригес, Франки Си, Джакомо Бонавентура, Лукас Биля, Нянг Силва и Сусо на върха на атаката. Играхме с, с Силва, простете, вместо с Бака. И да видим това, дали ще даде някакви позитиви. Ето, Силва пропусна в тази ситуация. Сега, 11-та минута е вече, двойно подаване. Пепе Рейна спасява. Не можахме да отбележим тук. Отново атака за нашите. Какъв поглед над играта на Силва. Сусо опитва изстрел. Така беше през цялото първо полувреме. Опитвахме изстрели. Не давахме инициативата на нашия съперник. Играхме много добре. Виждате каква триходова комбинация. Сега Франки Си и гол за нашите. 18-та минута. 1-0. Отново това момче. Това момче, което в средата на сезона открихме, тъй като започна като резерва в началото на сезона, ето че той оправдава очакванията във всяка една среща. Отново атака на нашите. По какъв начин тук намираме нашия отборник, не можахме обаче да вкараме гол. По-съобразителни бяха домакините. Отново увисват един на един. Опитваме изстрели от всякъде. Сега Франки Си с топката и 2-0. Отново този играч, Кот Дивуарецът Франки Си, бележи в 45-та минута. Съкрушителен удар за Наполи, за амбициите на Наполи. Тук може би даваме заявка за трите точки, за по-голямото желание на нашите да спечелим трите точки в тази среща. Ето по какъв начин отново да видите, Франки Си намери този ъгъл на вратата и нямаше Пепе Рейна какво да направи. Наполи все пак се опитаха да направят нещо в тази среща. През втората част имаше определени ситуации, в които взеха инициативата, въпреки че през първото полувреме нямаха точен удар в срещата. Ние имахме 7-1 бяха ударите, 4-1 точни. Но по стечение на обстоятелствата, както винаги, започнахме зле през втората част. Това е трета минута през втората част, през която Наполи натискаше постоянно, натискаше и логично намери път към вратата ни. 50-та минута, 2-1. Милик отбелязва. Наполи се връща в матча. От тук до края на матча Наполи опита някои възможности,
Отдадоха им се такива, но не успяха да отбележат. Тук обаче трябваше ние да решим матча. Не го направихме чрез Котроне. Той влезна на мястото на Нянг. Пепе Рейна спаси. Виждате тук обаче каква ситуация. Виждате тук трябваше резултата да стане 3-1. Сусо обаче много леко, много леко отправи този изстрел. 80-та минута е вече. Последните 15 минути през цялото време ситуациите бяха точно така, както виждате в това положение. Натискаха ни, но ние не давахме. Ние не намираха път към вратата Наполи и ето, надиграхме ги, изпечелихме тази среща и първи сме. Първи сме, Наполи са трети, Интер втори и Ювентус четвърти. Това е битката, това е битката на големите 4 отбора в Италия. Остават 5 срещи, т.е. 6 срещи до края на календара, в който да настигнем реално настоящия календар на срещите, приятели. Ако епизода ви хареса, дайте лайк и ако не сте се абонирали, се абонирайте. Натиснете камбанката, ако ви харесва кариерата с Мила, напишете коментар. Аз бях Фанатика. До скоро!